Ело, Седи, бе. къде си ли изчуптил, човече? Не мога вече. Седи, бе. Тия маги да бъде на стоп! Що ми уратиш толкова силно ти, за вече събудиш целият студентски градина, тук врави жик так по паркингу, виж, че ти войчо школата. Айде, не се Тупалка, слабува, човек. гледай, тук ще стане, Има мечта. врати сте като лудо, ти по пистите, само внимай, долето по връщането, да не стъпиш. Чай да слезем да видим, че съм наприл. Лудница, бе, кой се подлизна, жон си се напил да еба майка му да еба, са по-ли, още сигурно. Леле, човече, аз съм щайга. Не мога да повярвам. Повече няма да стъпя в дискотека. Няма да успея да си взема изпитите този път, май. Не може да продължава. Ти па най-верно много си се отрезал, момче. Аз вземи погледни лопата си. Швайко, ти си камик. Да, колко и да гледаш по-лов, не ставаш да те сера в устата, бе, да раз. Аз наистина съм много зле. Не, тата, това ти ли си, бе? Абе, аз за какво те пратих да учиш от тази София, бе? На кой изпълнител по-не моля ми кажеш? Излагаш се вече, бе, момче. Не, Галин, тата. Искрено съжалявам. Абе, каков Галин, бе? Писна ми от тебе. Не, съжалявам. Писна ми от тебе, бе. Казах ти на кака ти те на стръбете да одиш, бе. Разбирам, тата. Другия път няма да допусна Не същата ми грешка. обяснявай какво другия път, бе. Писна ми, примираш се Украйнино. Моля те, не дей. Аз имам мечти. Повече няма да ти изпращам греха на ракия, йо. Но как ще живея, тате? Моля те, не ме остави така. Писна ми от теб. Пратих те да чукаш, ти това не чукаш. Ще решиваш се с твоя съквартирант. Може ли така да излагаш фамилията? Тате, съжалявам. Повече няма да повторя тази ужасна грешка. Моля те, спри, не дей. Да ядеш ядеш не, спермата, човече. педерас. О, не, човече. Ощо май загазих яката. Няма да ти путя семестъра. Абе, така и така ще си ходиш вече, дайте ме да си го сложим поне за един последен път, майка, бе, че после кой ще си ме чука.